И здравейте хора, аз съм Норд и сега ще направя една кандидатура за Shadecraft, сервера на M7BG. И тук съм направил 2-3 постройки и ще ви ги покажа. Значи, нека започнем с пътя. Ето го. С стълбички, яко, гравел. Нека минем към първата постройка. Ето я. Тук. Значи, ето го. Влизаме вътре. Тук честове за риба. Тук стъкла, които са с фенсове, съм ги направил и от двете страни. Така, тук всичко. Ето тук идвате, ловите си риба, после оставате в честа и така да си изхранваме демек цялото село. Така, после да минем към фермичката ми. Тя е малка, но пак става за нещо. Ето, опа. Ето така изглежда отвънка, отгоре. Значи при тия има вода. Ето. Не, в смисъл, пак му си я правя някаква по-голяма да имат. Нямах време, така. Ето тук тази лампичка, която е лично мой дизайн. Аз съм я правил всичко. Ето тук такива, които я държат. И да, нека минем към ето тази къщичка. Тя е, не знам като какво се води, смисъл някаква къщичка си е яка. Влизате, тук виждате как съм направил стълбишките, всичко. Тук сакси с цветя, тук може да седнете да си ядете, гледате си през прозореца. Да, тук са си изкачваме нагоре. Тук може да си седнете, така, тук се е бъгнал. Сега ще го правя. Ето, идвате тук, сядате си. Така и сега ще го подкажа отгоре и от страни как изглежда. Значи, така изглежда отгоре. Ето. И ето отстрани как изглежда всичко. И сега ги показвам набързо, защото не знам. Съм леко болен и гласът ми... Гласът ми се чува някак по-такъв тихли, не знам. И така, ето я фермичката. Влизате тук. Бега тук прасе. И идвате тук, размножавате, убивате прасета. После стъпвате на този блок. Натискате ето този бутон и то ви изкачва нагоре. Така, сега искам да поговоря малко за мене. Значи, аз се казвам Николай, на 13, на 13, върках се. Тук, значи, занимавам се с Майнкрафт от 1-2 години. Разбирам горе-долу от плагини, мога да оцелявам, добър съм, никога не читвам. Добре строя, такива неща, значи и това, което искам да кажа, и да, нека M7BG ме одобри, стискам палци и чао.